Добруджанците бил много гостоприемен. И сега е гостоприемен. И душата му е широка като какво? Като равнината. Затова сме толкова обичаме да ни идват хора на гости. И тая седмица ще показвам, че ще бъдем много гостоприемни. И кашкавалче от козички. Не от овце, и от крави, а от козички. Няма да видим, сега ще дегустираме тук. Къде си? В Кардам е фермата. Абе, въобще в село Кардам се произвеждат запазени едни от традициите на българина. Ето, произвеждат сиренце, произвеждат кашкавал, произвеждат мед. Те, че Кардам се оказаха едни от хората, които са запазили най-много обичаи. Вкусничък ли е? Да. О, много вкусен. Той е сладък. Вас бе страх да сбъркам. Взимайте повече. Айде от този закрит. Много вкусен. А, ех, ти ми хареса. Завърти я лъжиш. Давай, давай, давай. Айде си, браво. Уникално е, защото децата са. Ние трябва да ги запознаем какво е миналото на Добруджан, какви са нашите обичаи, занаяти, това, което произвеждаме, това, което ще предадем на едните поколения. И най-важното, защитаваме интереса на местните производители, те да покажат какво произвеждат в община Генерал Тошево. Една реклама е за тях, тъй като бизнесът е най-важен също. Така че нека да си пожелаем, че ще наложим една традиция и в бъдеще с под наслов Добруджа сърцето, празник за родолюбието, за миналото и за бъдещето на Добруджа.